Найс! Аз съм Валко, а това е моя приятел Стефан, с който снимаме това видео на Brawl Stars. Така че да. Братле, о мага, шо игра с тая. Леле, те са много слаби. Бата, аз ще игра с тая. Избра. Добре, все едно. Помощ? Бъгва ми. Бегай, бе. Бъгва ми. Да ти се. Как че ми бъгва, бе, изрод. Не, няма се разберем с вас така. Да умреш. What? Опа! What? Тези сега ще ги изкърта, ако не бегат като... Ах. What? Ту умри, аз съм. Не, аз го убих. Байрон. Майко. Бега. Тази... Не, той е тук! Що си тук, бе? Бегай, бе. Разкара сочка, никой не те е искал. Кой те е искал? Майките. Майка ти не те е искала на този свят. Аз ще умра. Майка ти не ти искала. Тя искаше да направи аборт, аз я знам. Аз я познавам. Не ми хареса играта. Ще игра с Би. Ще игра с друга. С друга. Или с друг. На мен ми трябва само един лоби. И е 100 кредит. 185 от 900. 1185 от 1900. Добре, сега чакай малко. С кой да играем? Аз съм с Дайнамит. Не, 8 бит трябваше. Аз сложа кол. Не бе, чакай. Не бе, последно с кой си играеш, жот? Аз ще... Чакай само да видя тук в мисия. Се апгрейдна с този Не мисията, бе. Та пак да, ти си. Сега се обиждал на камера. Битки, колко е... Аре бе, по-бързо бе! Аре, включвай! Ами хора, ще се върне, когато Стефан се накани. Най-после решихме да се наканим. Ужас. Омага, чест. Омага. Слен! Няма, бе. Звуча като пълня кифлю, ама не съм лъв. Пълни кифлю, ама да гръмнеш. Да се прави. Дай по-бързо чупи, бе. Аре, иди, бе. Иди, бе. Охо, тук са. Тук няма. Пази са! Ела така. Умра. Как не умря? Убих един. Бегай, бе, гриф. Не. Може да се разкарат. Помощ? Ева, чакай, тук се Аз правя... този О, да еба майка ти де. Опа, изпусах. Ужас. Гадно. Айде. Ужас. Той да е тази. Ти уби Има Бо. 12 сърца, брат. Ви 12 сърца. Теле, бе, 12 повърх. Това забуля. Ела тук. Ти да не играеш Майнкрафт, бе, луд. Че лафиш за 12 сърца. Какви 12 Теле, сърца? бе, бе. Да. Не, умри. Няма да умра, бе. Не, някакъв 8-бит ма остане на 1000 и нещо. Бате, чувствам се разжил. Така, имам супер. О, не. О, да. Нали срещу него? Айде срещу тея. Айде. Пуснах тежката артилерия, айде. Аз един удар, брат. Къде сте? Къде сте? Има някой. Къде са тия? Ги надолу. Ние сме началиме, бе. Гриф. Юху! Ти си тук ли, бе? Чакай, че ако ме убий се разжорна от себе. Той да те убие, нали аз съм за тебе. Да, също съм разжорна от себе си. Омага, сле. Бате, що се чакат пълни кифлове, бате? Аз съм много зле. Чакай, бе, пипе, чакай! Не! Какво пак не бе? Чакай. Матенуря и нахуния. Пак се върнем, като Стефан се накани да си избере герой. Най-пост! Ей, тъй като полицията. Излезе ми видео наскоро в TikTok човек, дето някакво момче пранква знам, да. хора. Да. Като полиция. Помощ. Какъв помощ, бе? Ти мога да го убиеш. Ти, ако не спреш да бегаш, ще умреш. То се е кръстил Сигма. О, майко, не знаете как се измъкнах. Аз не знам как ще го убия. Аз не знам как не си тръгнал да бягаш. Ти видя ли го? Не, брат, аз бях на 3 км от тебе. Братан, помощ. Братан, ама... Бате, тихо, бе. Аз ли, бе? Аре, къде? Ако умреш. Ще умра, то е ясно. През зоната, бе! Да, аз съм бавно... Чай да го изложа това. Бавен зон. Братлето умря, бе, какво искаш? Ай, тихо.
Омага, той е с 11. Спайк. Не те... Спайка. Не съм те искал. Бате, бегай. бате, ние ще си умреме на Спайкър. трето. Бате, ние ще си умреме на трето. What? Мамка му. А. Омага, спасяват ни живота, човек. Там се скри въгъла, бе, брат. Точно. Не са не видяли. Видяха на... Едно. Айде, бе. What a Sigma? Братле. What? Там има двама. Бате. Омага! Чай се скръщох. Помняш. До тук съм. До тук. Goodbye. Бате, аз нямаш как да се бай. измъкна, бе, брат. Аз мисля да съм с линката. Аз мислех- Бръсна. Аз мисля да не съм с... Сега ще ви покажа един истински хубав герой, който със сигурност мога да играя Аз с ще него. Ето го и моя герой, с който със сигурност мога да играя. И сега пак ще чакаме... Сега пак ще чакаме 6 купи нашия надарил, брат. Стефан, Fuck, бе, брат. който ще се накани да си избере броя. Да. Ето и Стефан се накани след една минута да си избере герой. Ога, забравих, че вече не съм с Що за газа? гадния дайнамя. Бат, 4000 кръв бия човек. 4000 бия. О, ела. Бате, Ела, бия. бе, биби, бипка. Бейби, айла тук. Бате, 4000 бия, бе, бате. Аз съм унищожителя. Гледате ли 2024 как се играе Brawl Stars? Е така. Мамка, аз съм много простраж да се телепортирам. Исках да се телепортирам, не се получи. Не, бегай! Кой ще бегам, бе, аз съм господ на тази игра. О, what? Така, че аз съм Изчакай господ. двата долу. Това се наричат Power-Ups, по принцип. Сърца. Power-Ups сърца. се нарича да у мен. Сърца, бе. Какви Умри. сърца? What? Този пак как помни? Е така, по-добре. Един път спечелихме. Да, и той, защото аз съм с Нани. Човек, аз съм с Нани. О, мага, аз с Нани съм господ. Не го очаквах. Бачо, тук, ако ни спърва ме накацат комари, значи ще отида от тях и... От тях. Да, брат. Да, така да живеят. Окоша. Едно. Братко, как така ще става чак толкова са път? Братле, няма да... I'm on a gation every single day. It's I love my accusation. Come on there, kiss my laugh half mouth. Помощ за гадния рощ. Ай! Рошко, бегай от тук. Бегам. Къде е Рашко? Не бе! Пълна изнанка. Есайо. Бате, какво ще ти дойде, бе? Той ще снайпва, бе, толкова сли... Как не Една шип! Как не те спауна, бе? Една единствена тъпа секунда то не остана. те ли? Ама- Да, нема не играеш Джаки. Аз съм спам. Казах да не играеш Джаки. Там. Абе, аз съм с бамбе. Барбарон. Барбарон, че... Балбалон. Не го виждам. Спреп. И без това. Хедшот. Омага, човек, брат. Брат, скива е, че Мортис прилича на плажен в... Ти не знаеш ли? Братле, аз знаех, че той съществува. Леле, брат, аз бия на едно по 312. Това Аз на едно бия по 4000. What? Моля! 4794. Я го пробваме на той, където се е скрил. Айде, бе. Оли го! Але, то